Безопасно е да изразявам своята любов. Сърцето ми е изпълнено със свещената енергия на безусловната любов. Аз отдавам и приемам любов без затруднения. Сега пускам всички фалшиви страхове. Отдавам ги в един голям балон и предавам на Божиите ангели. Затворете очи и си поемете дълбоко дъх. Задръжте го и с издишането отдайте балона на ангелите. Сега ангелите запълват сърцето ми с Божи благословии, да съм романтична, с усещане за любов, отдаваща и приемаща, чувстваща се сигурна, закрилена и обичана в този прекрасен свят. Аз приемам любовта и отдавам любов. Аз съм безстрашна, съвършенна и великолепна. Аз съм Божията любов, която ме изпълва и отвън, и отвътре. Благодаря и амин. Поемете си дълбоко дъх. Задръжте и бавно издишайте. Намятам мантията на любовта. Любящи ангели ми намятат мантията на любовта и аз светя в прекрасна розова енергия. Сърцето ми е чисто като кристал, изкрящо в розова светлина. Аз съм свободна да обичам и да съм обичана. Аз заслужавам и си разрешавам да изпълня сърцето си с любов и да отдавам любов. Аз съм любов. Поемете си дълбоко дъх и го задръжте при сърцето си. След това издишайте розова енергия от сърдечния си център. Вижте или почувствайте как се отваря сърцето и разпръсква розова светлина. И повторете, поемете си дълбоко дъх. Задръжте и издишайте розова светлина. И още един път поемете си дълбоко дъх.